В градската градина на Созопол днес бяха монтирани плочи с стихове, чието автори са получили вдъхновение от морския град. Инициативата е Созопов стихопейки и е част от проект за облагородяване на градската среда. Първите стихове бяха монтирани от кмета на общината Тихомир Янакиев. С този акт показваме, че Созопол е едно място, което вдъхновява хората да творят. Вие сам виждате, че в Созопол имат писатели, поети, художници, т.е. хора, които творят в различните сфери от областта на изкуството. И това нещо има си някакво обяснение, а именно, че Созопол е град, който вдъхновява. Сред авторите на стиховете може да се види името на Ради Кисьов, написал химна на Созопол. Созопол, ти крачка напред си нагазил в морето, с крачка напред си по целия български бряг. Теб слънцето първо целувате сутрин в лицето, погалва с любов и отлита стремителен бяг. Автор и реализатор на идеята е Виолета Георгиева. Тя уточни, че интересът е бил изключително голям. Участниците в конкурса са над 200 души от цяла България. Чела съм ги всички. Някои са свързани с любовни преживявания в града, разбира се. Той е свързал толкова много хора. Други са с вдъхновението, което самото море дава. С дребните нюанси в града, с уханието на смокините. Материалът, върху който са гравирани стиховете, е от рециклирани дъбови обшивки от емблематични за Созопол стари къщи. С това обличат нашите къщи в Созопол. Това е дъб. Страхотен дъб, който държи и на влага, и на слънце. Затова къщи изглежда толкова добре. Той мени даже цвета си с времето, което е... Това е свойството на този дъб. И има къщи, които са на 100-150 години, които още може да видите, че дъбът е запазен. Те не ги и прегнират даже. На една от созополските пейки могат да бъдат видени стихове и на бургаската журналистка Диана Фартунова.